Здравейте и добре дошли в едно видео на нашето Minecraft селяни, в което днес се намерим в някаква дървена къща. Защо така? Защото тяло не сте гледали стрима. Миналият път бяхме в пясъка, в пустината, по-точно на селище, което беше в пустината. Понеже там нямаш вече селяни, нямаш всякакви неща, решихме на стрима в петък и в събота да се преместим в едно друго селище, което открихме, като обикаляхме много време. Стримовете все още може да ги гледате, ако не се лъжа. Така че в описанието има линк за стрима, може да го погледнете около 2 часа са. Така че доста направихме, обиколихме много, намерихме около 5-6 села и също така намерихме, мисля, че 2 или 3 пирамиди, в които имаше много хубави неща, наистина ви обещавам това. Защото сега ще видите, че имаме някакви книги тук за плячкосване, за пламък, имаме доста книги, имаме кожа, все още нямаме толкова много диаманти, но важното е, че имаме седла, брони, имаме сърце на море, защото мисля, че открихме 2 нови съкровища. Отделно едната карта, искам видя коя е, дали е тази. Да, точно тази, това е нашето ново селище, което не е цялото, сега ще ви покажа, но ще отнеме малко време. И други неща, които събрахме, като направихме това голямото обикаляне на света, което не беше толкова много, но на крака го обикаляме, тогава нямахме кон се още, но сега с кон, който си имаме, ще ви покажа с малко, казва се Деню, или изсъхналия Деню, може да правим по-големи обикаляния. И тук някакви други малки неща, които също съм сложил в тия чествие. Някои неща трябваше да оставя в селището, в старото селище, но какво такова. И тук има един селен, който беше... как се казва, той е с книгите, който продава Librarian, на български не може така точно трябва да се превежда в Minecraft поне. И понеже се до това, той беше такъв и изведнъж просто загуби професията, което беше много странно. Между другото ще си направим и това, ще ви покажа много интересен, не бих казал бък, не бих казал даже глич, но интересен начин, по който поне за сега може да си правите селените каквито искате професии, стигате да нямат професии. Не знам точно как работи все още. Но това е нашето ново селце, което е много голямо, много перфектно и за наша радост съм барикадирал около 7-8 селени, на които няма как да ми стане нещо. Тук вътре са тези двамата и още един трейма някъде. Да, трима са всъщност. Един няма професия, което е хубаво, ще мога да направя каквото си викам. И тук има още един. Тук има още един, който не знам. Не знам дали мога да ми променям професиите, защото това трябва да го тествам. Но селището е наистина много прекрасно. И със сигурност съм загубил поне 5 селени, на съжаление. Защото няколко пъти на стрима ставаше вечер, те бягаха, те какво ли някъде. Аз удрям камбаната и то трябва да ги прати в къщите, но те просто седяха и не искаха. Тук имаме още един, който е картографър или няма професия, не ме интересува толкова много. Коня ни, Гош, какъв беше, Деню изсъхналия, или просто Деню, защото не знам, просто пърен коня с златна броня, защото да се отличава и да не го губим толкова много. Кучето ни, което се казва Мишо, все още нямам нейм тагове, даже аз нямам наковалня все още, така че успокойте. Това тук съм го барикадирал, защото тъпите селени. Всеки път, просто те в деня, в Minecraft деня, по два пъти решаваха някакви селени просто да паднат вътре и да не могат да правят нищо. И седяха вътре и чакаха и аз трябваше да ги освобождавам и това ставаше много тъп и гаден дълъг процес, но това нямаше как да отаковам, просто го барикадирах самия кладенец. В момента мога да го махна, защото те вече май ги няма. Ето в тази част на село трябва да има поне още един селен, ако не са го изяли вече, което най-вероятно се е случило, тъй като гледам, не го виждам. И извън кадър, между стрима и този епизод, се появиха тези райдерите, които атакуват селото и аз трябваше да изляза и след това пак да вляза, да извикам айрон големите, да ги убият и така аз да не взема това проклятие, което като вляза в селото и се активира атаката на селището. Но, ще да е хубаво да го активирам в епизод, обаче за съжаление нямаш. Как те просто избягаха, те просто да спълнаха някъде. Имаме мисля, че около 3 или 4 айрон голема, което никаква идея, защото са толкова много. Тук имаме 2 и там има някъде още един. И сега ще взема малко тръстика, защото искам да направя някои малки неща в този епизод. Скоро ще пусна друг, спокойно се гледам да ги правя малко по-тъй. Както казах, по-успокоително тези епизоди, да не бързаме за никъде. Имаме си много епизоди напред, в които ще правим много различни неща. И мисля, че това ще е поне едното селище, което искам да развия. Искам да направя като техните къщички, с малки промени най-вероятно. Примерно ето там искам да има една. Ето тук може да направим, не знам къде искам да е всъщност конюшната, която съм планирал. Може... Оу... Здравейте, тъкмо говорим за вас. Сега, ако го активирам, дали ще се замина? Защото те са тук, атаката е започната.
Атаката е започната и темата арбалети. Аз имам ли лък? Имам ли... Аз нямам пера всъщност, това е странното. Нека го върнем това. Имам лък, но стрели. Имам 12 стрели. Окей, пичаги. Сега ще се опитаме по някакъв начин да направим нещо, да се защитим. Те всъщност само минават седно. Обаче не е тази малка полянка винаги се спомнаха. И миналите бяха там и те са тук... Не знам, това ви е нещо като любимото място, вече вие се знаете сега. Къде сте вие такива малки връзници? О, палянка! Значи той е с банера, все още не искам да го убивам. Ела тук, айде, и сега се почна. Айде, печаги. Дайте ми едно арбалечета и просто се зарадва. Майко, те са направо, ще ме спукат от бой. А, о, убих един. Не, изчакай. Имам го този кърс. Това ще е малко странно. О, майко, добре един. О, нямам повече такова, нали? Нямам повече стрели. Не. Ти уби приятеля си. Не те е срам. Ева тук. Yes. Сега, с това лоша поличба. Ако вляза в селото, ще активирам рейда. Не ми дал арбалет. Това е знаба. Нека да го видим. Тъпто е, че нямам стрели. Няма как да си направя стрели, защото нямам също така пера. Нямам флинт. Кога се активира този рейд? О, палянка, нападението започва. Дами и господа, пригответе се. Имах други планове за този епизод, обаче явно ще е това. Просто няма как да го избегна и сега трябва, че им... Трябва да чуем някъде. Ето ги. Това е първата вълна. Така че сега имам хляб, майко. Ей, това ще... Не знам. Добре, ето го още един. Чай, какво? Чай, не. Има две нападения в момента. Вие луди сте, аз какво го правя? Окей. Значи това е друга групичка, която просто се спална, за да активирам още едно нападение на селището. Окей. Окей, виждам как ще стане. Имаме две нападения, дами и господа, в момента. О, боже мой. Не ми кажа, че вижте още едни. Защото като дойде една вълна, трябва да чуя нещо като... Нека звук да рече. О, боже мой. Да, знаете ли какво ще стане се... О, боже мой. Ами, вие искате това, атакувайте приятелици. О, майко, само критикали, само критикали. Бих си направил диамантен меч, обаче искам да го енчанта. Искам да си направя енчантинг тейбл. Това е. Ох. Правите доста демидж, между другото. Това ми харесва. Арбалет! Оставащи на 6 винци един. Значи тая има едни. Те не са това. Но имам арбалет, снаряд. А, да мога да го изстрелям. Обаче в момента не го правя. Къде са останали? Са тесни, са те, знам го това. Става и вечер. Опалянка, ти ли си, пич? А не, ви сте някакви други, майко! Окей, окей. О, боже мой, той е с брадва. Сега какво ще правя? Искам да легна. Има чудовища наоколо. Да, това го знам. Всяка една възможна... О, майко. Всяка една възможна врата, където има селянин, съм я барикадирал. Ева тук. Ти трябва за... О! Този прави по 4 сърца. Дай. А, те, хилни са. О, ле, майко. И си толкова... Ладе, това са бим. Добре. Тук има още... Чай, още нападение има. Вие водили сте, бе? То ска... Ева. Добре. Окей. Добре, още един банер. Вие нали сте живи? Вие нали сте добре? Добре, всичко и 6. Сега тук искам сложа един тор, защото виждам, че е тъмно. Та има скелет. Това селище трябва да го... Айран големи? Елате, вие сте моите приятели. Вие сте единственото ми подкрепление. Те си имат тук цяла бандичка! Не, бъгна ми с акуратурата. Окей. Айде, из... И 4 зомбита. Какво правите, бе? Това е някаква обща атака. Те са Те се съединяват срещу нас. Добре, изчакайте сега. Дайте, емералд! Още един кросбол, добре. На съжаление, нямам стрели. Со, теб мога да изстрелям, ако не се лъжа. Няма тук. Окей, че го убиеш. Тук има зомби и там искам... Как се стреля с това? Окей. Старата беци! Не искам да падам, защо паднах без тиска. Оле, още едно нападение. Аз искам да легна, защото ти зомбитата тук се активират. Айрон Грег... Майко, ти направо ще ги изби... Оу, здравей. Три вещици! Какво правите ви, бе? Защо искат да ме изселите от това село? О, боже мой. Хора, мисля, че това селище беше до тук. Мисля, че това... Къде ми е Айрон Голема? Ей, там трябва още един.
Къде си... Окей, аз... нямам тиква, иначе бих си направил собствени Iron Golem. О, боже ме. Ако сляза... музика... не, музиката да се махне в момента, не ми е до музика. Ако сляза, аз нямам никакъв шанс да оцеля. Окей, окей, той ги би някъде, той ги би някъде. Добре, щом ги убива, щом ми беше, че остават оставащи на 6 винци 2, означава, че ги бие някъде. Така че Iron Golem, не знам къде си, обаче в момента ми спасяваш селището. До някъде, ако не те убият. И там отзад са най-вероятно. Добре, нека сляза. Така да вземем тук какво ти... А, майко! Стой, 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 стой! Добре. Не ми убивай коня, моля ти се, това ми... Кво е? Какво искаш? Те са толкова бързи. Добре, коня няма ми го убият. Къде е Iron Golem? И тук ще направи това. Само да погледна... Ай, кри... А, не, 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 не. Добре, добре, добре. Какво да направя, какво да направя, какво да направя? И тук... Не, искам... Те ще убият целена тук, ако щупя някоя стена и метна някакви коби и глупости. Ако отворя вратата, аз съм мъртъв. Не знам какво да направя. Ако имах стрелище, ще е много хубаво. Обаче, за съжаление, нямам. И не мога да взема друг арбалет. Тя с бравите искам какви да кейса. А! Ох, майко. А, мале, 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 мале. Спасете ма. Знаете ли какво? Служи Бог, yes. А, паяк ли? А, стигай, печага, защо ти мой, ти мой се качиш на това? Защо? Здрасти! Има целя. Окей, оцели ма. Ей, ти малко демидж. Стой, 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 стой. Тя с бравите са про... Ти приятел ли си оцели? Добре, ма тука. Ти са мина, нали? Тук има още един. Добре, вещи се поради някаква причина не ме гонят? Окей, okay. Защо имам още едно? Лоша полива, това е още един райд, атака, нападение. Аз искам да си играя оцелен, да си построя нещо, обаче не ми позволявате и това ме дразни. Оле, това... Трето нападение. Аз как да оцелея? Ще се опитаем по някакъв начин. А, мога ли да легна? Мисля, че Iron е от Iron Golem, който за съжаление са го убили. Ако намеря три тикви някъде, макар че мисля, че около нас няма тикви, ти бе супер, но... О, боже мой. Ей, тоя е... Това ако ме атакува... А! Значи... Как ме атакуваш? Ти си толкова... Майко мила. Моля? Как? Аз бях в сграда. Нека взема нещата. Окей, явно може да такова през стени. Това е нещо, което не го пише в сайта на Minecraft. Но добре. Искам да правя нормален епизод. Не очаквай да има трията. Вижте, те са навсякъде. Какво е това? Регенерация? О, благодаря ти. Добре, да пробваме отново. Да пробваме отново. Се опитам нещо къде това е голямото. Аз искам това голямо да убия. Ако убия голямото, супер. Обаче той ми би толкова много демидж. Аз не мога да направя брони. Не мога да направя чанти. Съм мога. Не, не мога, защото нямам обсидиан. Единственият вариант е да започна да копая надолу и да изляза някъде и буквално да, да се махна от селото. Обаче не искам, това ми е селото, което искам да се развия и да стане супер. Къде е този пустошител? Никой там, майко, той продължа. Ще ме атакува ли? Аре, пич. А, майко, той има, той е толкова твърде далече, отдалече според мен. Чай да застана по средата по някакъв начин да не ме убие. Ако едното нападение го махна, не знам какво ще стане. Айде, лай тук. Оп. Те не мов. Не мов влязат. Не. Со, теб искам да ударя. Не знам колко ще ми отнеме обаче. О, здравей. Добре, тебе да примахна. О. Здравейте, здравейте. Елате насам, елате насам. Ох. Добре, не толкова насам. Чайте сега. Успокойте се. Ей ти малко, ей ти малко, ей ти малко. Ох, майко. Те спочват да атакуват много. Да отворим. Оп. Еги, еги. Добре, тук ставайте. Само дето, ако ми набият 10 стрели наведнъж, не знам как ще... О! Това е ненормално как трябва да се защитава. И то на... в началото още. Аз съм в началото буквално, като искам да го убия, ама... Един оставаш нападаш, обаче ще дойде още на вълна, нали? Да, още на вълна идва. Сега това голямо... О! Здравей. Ай, ти се замени. Това голямото къде е? Интересно. Ай, те... Стой, стой. Има ли нещо? Защо е, братус? Те има пръстите, ти ма целиш. Няма стрели, те не пускат никакви стрели. Снаряд има стрела, то с арбалет. Искам голямо да оцеля, да се... То се примахне. Макар ще дойде още едно, мисля, че това е още едно. Те пускат регенерация. Те пускат регенерация. Как трябва да го... Значи, единственият вариант е... Тук да ги викам на вратата по някакъв начин. Оле, ако този влезе, ще ме изнесе с бравата. Да ги викам на вратата и по този начин да ги бия.
И след това останат само вещици. И след това остане само голямото. Ари от Селигор, брат. Не ми кажа, че това... Добре. Здрасти. Те трябва там... Те не му влизат. Защо? Оооо. Толкова близо до смъртта сме. Ей го това обикаля, там виждам само гърбицата. 13 хляба. Имам още много хляб горе, който не съм направил просто. Голямата мама обикаля. Значи брата прави повече демидж, обаче не виждам смисъл в момента да я използвам. Защото те буквално са нищо. Ааа! Това... Чакай. А, не ми унищожава фермата, добре. Са добре, че не унищожава блокове по някакъв начин. Защото ще е мега противното. Ей, той идва веднага. Сега ще ме атакува от някъде. Това не знам дали е бък, обаче атакува наистина от много далече и е много противно. И е, не прави смисъл. Вещици останаха и... Това е голямото. Не знам как трябва да го убия. Сега съм целя в стрели, вижте ме. Съм целя в... Ужас. Ти се заминавай. Един емералд. Yes! Струва си много. Макар че загубих колко? 28 лева, ако не и повече. Тези вещици въобще не искат... So, те умятат регенерация и аз като му бива демичето, нищо не прави. А то даже като да се опитам да го атакувам, то пак ще ми удари повече демич. So, взимам им по 4 сърца, ако не се лъжа. Нямайте насам. Ай, тевата... Ох, ес, ето я едната. Само да не идва та животно. Те са две. Те са две. Са остават само 5 общо. Обаче като бия тея 5, т.е. остават 2, 2 и още един, ще добият нови. Щото е на вълни. Не очаквах целият епизод да го отделя на една атака в нимите това. На една атака. А те станаха 3. Те мои са 4 всъщност. Възможни. Напълно възможни. А стига, защо ще ме гониш в момента? Защото това има твърде голям рейндж. Нека почнем да обикаляме по някакъв начин. Защото не знам къде да ги закарам. Ако някъде има лава тук, ще бъде хубаво, защото се опитам да ги... Тут никакъв шанс да ги путна вътре, макар и. Те буквално ме гонят, няма се откажат никога. Вещицата ме гони също. Те вървят след тях и мятат коби. Тук има една. От теб искам да се замина. Добре, тук ще стане нещо ли май, колко са бързи. Са точно напреши, че е тук. Ева е тук. Айди. Йес. Добре. Нападение, его то се зарежда много, защото както казах е на вълни. И не знам как ще се отърва това. So, е, сега като свърша видеото, аз буквално и сега ще го свърша. Не знам как ще се отърва от тях. Я видим какво ще се спални. И къде ще се спаунат? Би трябва и там да се спаунат. Опа, еге. Добре, ви сте такива нормални за сега. Само ми кажа, че има и трето такова чудовище, защото ще стане мега идиотщината. И май, че има трето животно. Добре, елате и тук, къде сте. Той даже язди едното. Той печагата си язди едното. Това село е хубаво. По някакъв начин трябва да измисля нещо. Или най-вероятно ще продължавам се пробвам само да ги удрям, да се респаунвам и да ги примахна от цялото. Но това ще от този епизод исках да направя, да разгледаме срещу, да направим една малка къщичка, да довършим фермата с тия атаки. Малко се променят епизодите, това не беше изцяло планирано. Бързо чех това видео, извинява се, че така атака се получи. Надявам се ви харесал, ако е така, забравя след много харесване, да се върна сега харесване. В Озон Беги може да спойте кода HARI19 за 10% отстъпка и да хора, бързо чех те, дождете.